12. Час. Учителя Петър Дънов казва: Аз се радвам сега, че започнаха вече да се явяват разни течения по-близки до природата. Например, вегетарианството. Макар, че и това не е правилно схващане за диетата, защото природата е създала всевъзможни храни и всеки трябва да се храни със специална за своя организъм храна. Всеки човек, всеки народ. Всяко общество трябва да се избере подходяща храна, която да дава най-добри резултати. Във връзка с това, Иванга казва: Билките от една страна лекуват само хората, които живеят в нея. Така е определено. Всеки да се лекува със своите билки. Учителя за яйцата Ако ядеш яйца, ти не си пълен вегетарианец. Щом изядеш едно яйце, трябва да знаеш, че то е една кокошчица що ми задеш една риба, що ме задеш една мида, ти трябва да знаеш, че и те са животни. Като вегетарианци, те ядат само яйцата на кокошките, а не и самите кокошки. В това отношение те мязат на сфраките. Когато някоя сфрака види, че кокошка се е притела някъде между храстите и се готви да снася, тя започва отдалече да е дебне и веднага се спуска към яйцето. Чукне го с клюна си и го изпие не прави ли същото и господарката с малкото господарче детето си? Като чуе, че кокошката коткодяка, господарката хваща детето си за ръка и отива към курника да вземе яйцето от полога. Още топличко, прясно, тя го щупва и опържва. Ти вчера изяде едно яйце. То е цяло пиле. Казваш, аз съм вегетарианец. Какъв вегетарианец си, що ми изяждаш едно яйце? Ако видите яйца в едно гнездо, вие се интересувате от тях до толкова, доколкото могат да ви послужат за храна. Природата, която е създала яйцата, се интересува за тях до толкова, доколкото може да ги запази, за да използва съдържанието им за нов живот. За нея всяко яйце е живот създаден с големи усилия. За нас яйцето не струва много, но за природата не е така. Хората предполагат, че един ден учените ще добият изкуствено мляко, изкуствени яйца. Ние благодарим за тия изкуствени яйца. Живите яйца от кокошката не можаха да оправят света, че изкуствените ще ги оправят. Изкуствените яйца ще причинят 10 пъти по-големи злини, отколкото кокошите яйца. Ако произведат изкуствен хляб и изкуствено мляко, светът съвсем ще загази. Представете си, че днес и от най-честото жито има известна доза отрова. А какво остава от изкуствено получените продукти? Учителя за млечните продукти Ще вземеш в раницата си хляб, малко сирене, кашкавал или маслини, червен лук или праз, термос с гореща вода. Ще прекараш деня на чист въздух, ще се излагаш на слънце и ще се върнеш обновен. Казвам, след като си боледувал дълго време, ще пиеш всяка сутрин половин литър прясно мляко от някоя здрава крава или някоя здрава биволица или някоя коза. Добре ще гледаш твоето малко детенце. Защо? Защото твоят стомах е твоето малко детенце и ти ще го храниш с хубаво прясно мляко. Млякото може да е от каквото и да е животно, но трябва да е здраво. Сега всички уния от вас, които са вегетарианци, нека ме разберат добре. Да не стават фанатици. Майката как отхранва своето малко дете? С мляко. Птичките как отхранват своите малки? С мушички. Някои от вас мислят, че и мляко не трябва да ядем. Не, можем да ядем и мляко. Казвате, храната ни трябва да бъде чиста. Да, вярно е, че ние трябва да намерим унази, съответна за нашия организъм храна ние трябва да определим коя храна се нарича вегетарианска. Под вегетарианска храна аз не разбирам непременно чисто растителна или строго плодоядна храна. Но под вегетарианска храна бих нарекал храната на съпоставянето, храната на разумния живот. Вегетарианска храна нарича монази, чието трептения напълно съответстват с трептенията на нашите мускули, т.е. на органическата материя. Значи между клетките на храната и клетките на нашия организъм трябва да има пълно съответствие или пълно изтичане на енергиите към слънцето. Тази храна именно е вегетарианска. Казват, че някой учен открил в киселото мляко някакъв бацил, който продължавал живота. Аз пък знае едно особено мляко, което не само че продължава, но увековечава живота. Всъщност киселото мляко може да продължи живота с 10, 20, 30 години, не повече. Срещате един горд, надменен човек, който се крие от хората, защото счита, че не е като тях. Той се мисли за нещо особено. Природата не търпи такива прояви. За нея всички хора представляват един общ организъм. Тя ще застави този човек да признае всички хора около себе си и да им благодари за всичко, в което те могат да му услужат. Природата ще му изпрати някаква болест и ще го постави на легло. Като дойде лекар да го лекува, той на първо място ще му препоръча мляко от здрава крава. Какво ще прави този човек? Ще прати слугите си да търсят млекар или овчар, който има здрави, доброкачествени крави. Като намерят такъв човек, ще му платят скъпо, само за да се ползват от млякото на неговите крави. Що му здравее, гордият ще потърси овчаря и ще му благодари. Така само той ще разбере, че не може да се изолира от хората. Всеки човек е на мястото си и може да ви бъде полезен тогава, когато най-малко се надявате. Млякото на козата е по-здравословно от това на овцата и по-безопасно за децата. Предназначението на шишето е първо да се напълни с чиста прясна вода, че като пътувате да има с какво да разхлаждате гърлото си. Второто му предназначение е да го напълните с прясно мляко, да си пинете от него, за да подкрепи силите ви. Хубава баница ще направи пъргавата млада невеста. Тя ще очисти хубаво нощвите, да не остане нищо от старото, ще отсе чисто брашно, ще донесе чиста вода от чучура, ще я стопли. Баница със студена вода замесена аз не ям. Па ще вземе прясно масло, прясно сирене, мляко и ще замеси баницата. Така и вие трябва да се научите да правите хубави баници. И като намина към вас, ще искам да ме почерпите с хубава баница. В Париж казват, киселото мляко продължава живота действително киселото мляко продължава живота, но ако прокисне, разваля го. Тази философия, че овчарят има право да яде овцете, не е правилна. В божествения кодекс има следния закон. Овчарят има право да взема вълната и млякото, но никога не му е позволено да коли или продава овцете. Всички храни, които ядем, масло, кашкавал, сирене през 20 ръце са минали и всеки е вложил нещо. И разваля се сиренето, кашкавалът, маслото. Не че самото сирене или кашкавал са лоши, но онова, което хората са вложили вътре. Толкова време вече ние живеем на рилските височини, благодарение на каракачаните и на техните коне. Те ни донасят хляб, картофи, боб, масло, сирене и така нататък. Щом ми тия неща, и песни има, и проповеди има. Които искат могат да намажат препечения хляб с малко масло или смет или с мармалад, за да го ядат с по-голям апетит. В бележка под линия се казва, че сладки и мазни храни не е желателно да се смесват. Житният хляб и сирането дават сила на човека и той може да копае лозето си. Когато ние правим добро на едно животно, с какво ни се отплаща? Със своята вълна, със своето мляко, не със своето месо. Добави маслото като едно средство, което може да те защити от простудата и от загубване на топлината. Млякото е добра храна, но от здрав човек го вземете. Може един престъпник да ти издуи мляко. Не пий това мляко. Ще чакаш млякото да се подкваси и тогава ще го ядеш. Навсякъде човек търси любовта, но понеже искате да я подчините да ви служи, да прави това, което вие искате, а това е невъзможно, затова казвате, че няма любов. Нима това, че животните ви дават млякото си, а растенията плодовете си не е резултат на любовта. И така Бог се проявява в цялото битие. Благият, като дойде при тебе, ще ти остави захар, масло, сирене. Милостивият, като дойде, ще се опретне да наточи баница. Една храна трябва да се сготви много хубаво. Прясно масло ще употребиш. Ще издоиш кравата, ще биеш сам маслото. Аз ако готвя, сам ще издоя кравата, ще бия маслото. Маслото ще бъде прясно, и брашното трябва да бъде добре смляно от днес. Преди години ме викаха при една болна млада мома. Едно лекарство и дават близо 6 месеца. Казвам, вие ще отровите тази мома, сменете и лекарство, не и го давайте, да си почине организмът. Разправям това на лекаря, той е съгласен. Какво може да й се даде? Тя не иска да взема мляко. Казвам, дайте и житен сок, житният сок ще замести млякото. Само житният сок може да бъде толкова сполезен, колкото и млякото. Чудно е, че овцата може да заболее от туберкулоза, а пък козата не заболява. И някой човек, ако е болен, по-добре е да пие козе мляко, отколкото овче. Ако някой страда от туберкулоза или рак, да яде кисело мляко. Трябва да ядеш най-малко 3 години, по три пъти на ден по 100 грама на всяко ядене, за да има микроскопично подобрение. Една от сестрите има желание да ми носи всяка сутрин мляко за закуска. Обикновено тя се престараваше. Носеше ми млякото рано преди изгрева на слънцето. Една сутрин се случило, че закъсняла малко и донесе млякото след изгряването на слънцето. Тя се извинява, че закъсняла. Сега млякото беше най-сладко. По-рано, като носеше млякото в тъмнината, тъмнината оставяше своето влияние върху него. Тогава тя се радваше, че рано ми носи млякото, но аз се мъчех. Сега аз се радвам, а тя се мъчи. Мисли, че е направила някаква грешка, дето е закъсняла. Аз се радвам, защото слънцето е внесло своите благословения. Аз успокоих сестрата, защото слънцето е вложило своето благословение в млякото. Този ден млякото беше най-хубаво от всички останали дни. Някой от вас изяждат по половин хляб, но всеки си има и малко сирене, ябълки, круши, после имат и малко готвеничко, всички тия работи са хубави. Приемайте здравословна храна. Сутрин като станеш, малко прясно масло, скоро бито, не от 4-5 дена. Ако изпълниш Божиите наредби, всичко ще ти върви по мед и масло. Киселото мляко е потребно за човешкия живот, човек без киселичко не може. Някой казва, трябва ли да се яде праз? Ако имате на разположение мед и масло няма нужда праз да ядете. Ако нямате мед и масло, праз ще ядете. Пасеш овцете, стани вегетарианец не е хубаво, не е на късмет да ги ядеш. Ами сиране? Сирането, млякото, вълната може да ги вземаш, но не ги коли. Млякото е добра храна, но да го вземате от здрав човек и от здраво животно. Добре е устните да бъдат червени естествено, а не червисани. Чистата кръв, дълбокото дишане, веселостта, яденето на череши, Пиенето на чисто прясно мляко могат да ви направят устните червени. Теофана Савова казва, че понякога учителя е закусвал с чай и сирене. Рудолф Штайнер казва: Всичко, което се вкарва в човешкия организъм чрез млякото, го подготвя за това да бъде едно човешко земно същество. Свързва го с отношенията на Земята, но всъщност не го закотвя на Земята. Прави го земен жител, но не го възпрепятства да бъде жител на цялата Слънчева система. Не трябва обаче да се агитира тук за растителна храна. Напротив, за човека животинската храна беше и може би още е необходима, защото човекът трябва здраво да стои на Земята. Трябва да е прикрепен към личното. Всичко, от което човек се нуждае за своите лични интереси, е свързано с животинската храна че имаше хора, които са водили войни, че са проявявали симпатия и антипатия, чувствени страсти едни към други, това проистича от животинската храна. Но че човекът се ръководи не само от тесните си лични интереси, че може да разбира и всеобщи обществени интереси, това той дължи на растителната храна. Така някои народи, които приемат предимно растителна храна, по правило имат предразположения към духовното докато други народи развиват храброст, смелост, безстрашие, които също са необходими в живота. Тези неща са немислими без личен елемент, а той е невъзможен без животинска храна. Напредъкът ще се състои в това, че доколкото протеинът не се приготвя в самия човек, той би трябвало да се ограничи и избере от животинската храна само това, което още не е проникнато от животинските страсти и това е млякото. В подробности би могло още много повече да бъде доказано, но с два примера идваме до извода, че човек не бива да е едностранчив. Един едностранчив вегетарианец би могъл да каже: Не трябва да ядем мляко, масло и сирене. Но млякото е продукт, при чието производство в животното е участвало предимно етерното тяло. Астралното тяло взема минимално участие първите периоди на живота си като кармаче, човек може да живее само с мляко. Вътре в него има всичко, от което той се нуждае. Астралното тяло се намесва едва при завършване при на млякото. Когато в напреднала възраст човек се храни предимно с мляко, ако е възможно само с мляко, с това постига едно особено въздействие. Понеже той от една страна не приема храна, която вече външно е преработена и която може да въздейства на астралното му тяло, а от друга страна с млякото приема нещо вече подготвено, той е в състояние в своето етерно тяло да развие особени сили, които могат да упражняват лечебни действия върху неговите ближни. Лечители, които искат да въздействат лечебно върху своите ближни и се хранят изключително с млечна храна, Разполагат с особено мощно средство. За да не станем прекалено стремящи се към душевно развитие самотници, за да не станем чужди на другите човешки чувства, на човешката дейност на Земята, ще бъде добре, ако ние приемам в себе си известна тежест чрез млечната храна, да използваме млечните продукти въобще. Това може да бъде даже систематическа задача на човека, да не бъде строг вегетарианец но да употребява също мляко и млечни продукти. Мед В притче Соломонови, глава 25, се казва Не е добро да яде някой много мед, но и не е славно да търси своята се слава. Учителя казва Така се образува приятно разхладително питие. Всеки може сам да си направи такова питие. Вземете 3 чайни лъжички мед, Прибавете към тях малко лимонов сок. Всичко сложете в чаша вода около 200-250 грама вместимост. Ако ядеш мед умерено, здрав ще бъдеш. И ядеш ли повече отколкото трябва, ще се разболееш. Човек може да си вземе малко медец от пчелите. Той е господар на това. Но не е господар и на самите пчели. Следователно, в сегашните условия, при които се намираме, Вярващия човек има право да вземе млякото на кравата. Това му е позволено. Но да вземе месото и това никъде в Божия закон не е написано. Аз говоря за вярващите, за онези, които обичат Бога. Днес хората се оправдават с това, което се пише в Светото писание. Защо? Защото взимат тия истини и ги тълкуват буквално. Ако вземем този стих, дето Христос казва, ако не ядете плътта ми и не пиете кръвта ми и го тълкуваме буквално, какво ще стане? Ще се изядете един друг. Ако човек яде много мед, има опасност да се развали стомаха му. Ако никак не яде мед, пак има опасност за неговия организъм. Йоан Кръстител се е хранил с акриди и мед. Защо се хранеше с мед? понеже беше крайно енергичен човек и трябваше малко да се умекчи характера му. Рудолф Штайнер казва За възрастните хора медът има изключително благотворно въздействие. При децата подобно въздействие има млякото. Медът ни помага да изградим нашите тела и следователно е много препоръчителен за хора, които застаряват. То е много здравословна храна. Но човек не бива да консумира твърде много наведнъж. Ако човек яде много мед, като го използва не само като добавка към храната си, формообразуващите енергии могат да станат твърде активни. Формата става твърда и чуплива и човек може да развие други болести. Здравият човек усеща точно колко мед може да изяде. Медът е особено здравословен за възрастни, защото дава на тялото правилна твърдост – на деца, страдащи от рахит, трябва да се дава определено количество мед, като се започне от 9-10 месеца до 3-4 годишна възраст. Разбира се, в най- първите седмици бебетата трябва да пият само мляко. Медът в тази възраст няма да има никакъв ефект. Медът съдържа енергии, които дават на човешкото тяло стабилност. Тези неща трябва да се разбират днес медът би трябвало да играе по-голяма роля в човешкото хранене. Ако медицината би могла да има по-голямо влияние върху социалния живот на човека, аз бих казал, че е много полезно хора, на които им предстои да се оженят, да консумират профилактично мед. Тогава те не биха имали рахитични деца, защото медът, когато бъде асимилиран – може да въздейства върху възпроизводителните процеси и да даде подходяща форма на тялото на детето. Медът, консумиран от родителите и главно от майката, работи върху структурата на костите на детето.